но определено това, което се движа, е подравнено. Опа, това ще се окаже, че не е само едно. Тук определено е имало срутване, което е затиснало тази врата. Но предполагам, да, вътре е абсолютно същото. Отново има тръба. Май съм в някаква стара военна част. Затова и може би се усеща тежка миризма на мазут или петролни продукти. От мен е дерето на реката. Аз съм сигурно на 15 на метра над нея. Тук отново е имало свлачище. За малко да слезна в реката. И тук отново поредният тунел. Тук врата няма. Разбита е. Вътре е същото. Не знам дали се чува ехото, но ако това са някакъв вид вентилация, представете си какво се